Здравейте, ви, Оксерим на тук, аз съм Ninja Gnome и днес ще играем на CSGO. И сме полицаи, за жалост. Не ми се играе полицая, но какво се прави? Това защо не иска да умре? Ай да, искам рестарт. What the fuck? Кое е това? Проблема е, че снимам и нещо, не мога да си оправя настройките на Windows от скрина и не си виждам патроните и кръвта, за което съжалявам. И да разгледаме за някой яко паднал тип скриншот. Не, грозен е. Това все пак е умрял. Странно. Мисля да играя две игри. Искам АВП. Това ще умре. Добре, те идват от Б. Аре бе. Явно и на бъги няма. Трябва да имам поне позиция. Ау. Как го пропуснах това? Ще се покажи. Добре. Аре бе, тос ли ми го взе? Оле! Дейм! Кога си дошъл и защо никой дрешник от тия не пази вратата? Оле, не! Тръгнали да ги заобикарат. Аз и двамата силно съм им взел по 70-80. Даже единия два пъти го накозих. Оле, не! Четири асиста. Гаджа. Дома пък пари за АВП да ме взема. Не, няма така шанс. Айде, аудже. Нямаме парички. Ще пазим шорта. Какво пък? Това е първи епизод на CSGO, който снимам. Оле, не, те си идват от тука. Махай са. Не го взехме. Оле! Дейм! Абе, те много били, бе. Али, взехме единия. 100% на тия баяти ми се ме набил. Да, по 70 и нещо. Си летиме пък. Не, няма. По факт нещо не мога водна. Оставям го, те вести ще го отменят. Няма какво ще направя, как играе компетитив, ама засяне. Ще много лаги докато снимам. Не баш много, ама полагва. 1-4-3. Ето, супер само, бе. Къде съм? Ето.
Гледай го това. Я време какво ще направи. Опе си прочет. Бомба имаш, бе. Оле, не. Виждате ги руснаците. Той по всичко се речи, че е руснак. Все едно. Аре, малко еко. Само на човек. Аз даже и не го видях. Я гледам то. Пробва си късмета, бая. Добре, нупе. О, то си има като моя скин. Sandstone. Оле, ти как няма го оцелиш, бе? На уник. Опе. Нипси. Кила си в гръб. Това половин час не може да го оцели. Защото е про. Еми 2 на 3. Не ми се вярва да обърнат. Да. The fuck Star Trek Red Line. Не. Какво е то? Това е някакъв извънземен. Декой. Еми. Ще помогне. Да. И сега пак ако съм сам на лонг ще е идеално, а на шорт ще е идеално. Да. Пак съм сам. Добре, айде това. Дойде. Он е такъв демидж му накозихме, че с скрин няма да се покаже повече с струва. Оставим на 54. Тъй как гледам няма. Те на Б, бе. Аз що не гледам. Да, ръш. Бомба. И след пак. Не, човек. Нула лък. Поне взехме играта. Сега съм меко. Зависи. Да, еко съм. Тям с тях не ме интересува. Те си вземат килчетата, аз и андървод. Има снайпер, бе. Идиоти. Добре. Махаме се. Има още снайперджия там. Няма и за. Да, няма да изляза. Това ги нагъна. И те са на Б.
Оле, още има. Снайпер рука! Сега ще го накозява така. Браво. Загина. Двама на един. Да пробваме. О! Къде сте, бе? Аз не гледам бомбата. Тя не е била тука ли, бе? Оле. Добре. О, двама. Няма. Войната ви. Ще дадат шорт. Почти съм сигурен. Загина. Айде още. О, не. Той е удия. О, боже. Много това, бе. Баси удия. То се вижда, ще има Star Trek Red One. То това е към 100 и нещо лева. Ама пиче луца са петото да си вземе. Много се зарадвах миналата игра, че бях АФК, пък всъщност накрая взех Chroma Case. Много се накефих. Така, обаче аз няма да се спра сега пето. И сега да продължавам. Някой ще излезе. От тук ще дойдат. Да, бомбата чух. Да фак. Аре бе, човек! Човеки, как стана той, бе? Как му надзаните? И тия не се научиха да идват на шипания шорт, само на той би кибичат. Всяко всичките ще измрете. Много ясно. Аз пак ще съм леко. Тъй като гледам... Няма на къде. Я да гледам моля. Ще много радо. То пък и той льолю. Да, имах си аз да гейсни. О, пак имам. Нищо няма се на друго. Майната ви стоят на шорт. Не играя сериозно, понеже съм свикнал само на компектив да играя сериозно. Не мисля да се знам. Няма кой да пази от тук. Супер. Опа. Взехме го. Взехме и тоя. Взехме и тоя.
Следващия. Що не се видя, че изчезна този? What the fuck, и колко кила взехме? 8, което прави, сега сме взели 4 кила. 8 свърших, идеално. Айде ще изиграем още на нюк. Обаче на нюк предпочитам съм полицай. Не. Как не мога вотна, бе, той тъпото инферно. Бъх. То инферно, както го мразя. Не, направо. Тероляга няма на къде. С глокчето да цепим. Тероляга. The fuck, как изчезна това? Аре бе. Как е, човек? То... Да. Да можех да вотна... Ние да взехме рунда, бе. А не те. Видях ли някого? Видях ли? Не, явно не. Да, от тук ще мина. Оф, това мап ми е супер непознат. Те пак те са откъде дошли и кога дошли. Оле, не. Що не чакара като някой кашон е тука? Не. Искам да пусна вот. Паузата. Какви крабъл тимс, бе? Глупости дрънкати. Я харчам толкова сега. Аре бе. Да, фак.
Излезе. Къде отишъл моя, бе? Оле, как съм тъп, бе. Ще вземем това. Смотано оръжие. Общо взето нямам никаква идея какво ще прави, какво ще ходя на този наебания мап. Майната ти, бе, бяга от тука. Добре. Къде, бе? Защо не го виждам? What the fuck? Какво е, брат? Не знам. Default АК. Опе. О, не прекалено много се седнах. Мисля да изиграм тая игра и спирам клипа вече. Това с моята няма, просто аз знаех, че ще стане. Нищо. Оре, бе, човек! Не, ще се изнервиш сама. Тя с тия. Няма къде. Какво правиш, бе? О, дабъл. Трипъл. Зад нас е чукундурник. Оле. Оле, че тъп той, къде си тръгнал, бе? Кавал. Оле, не. Руснаци. Между от вчера се ранкнах Silver 1, според мен е напълно несправедливо. Понеже аз всеки ранкет правя минимум 20-30 кила. Случва да се дори 40. Не, всъщност. Кога стана? Той бе? То не знае какво прави, къде стреля. А той на тебе знае, че съм там и колко бързо реагира. Той е матчпоинт 7-0.
Това беше от мене YouTube. Аз бях Ninja Gnome и играхме CSGO. Очаквайте още клипове тази страхотна игра, понеже е любима. И виждате колко не ми вървеше днес. Надявам следващия клип да ми върви повече и чао!